Молитвами Богородицы спаси, спаси нас. Молитвами Богородицы спаси, спаси нас. Молитвами Богородицы спаси, спаси нас. Спаси ни Сине Божий во святых древенцы. Аллилуйя! Спаси ни Сине Божий во святых древенцы, поешьте ти, аллилуйя! Спаси ни Сине Божий во святых древенцы, поешьте ти, аллилуйя! Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сине и славе Божий бессмертен си, изволи ми спасения нашего ради, воплотитися от святия Богородицы и присно Деви Марии, преложному челу вечивися. Распни се же, Христе Боже, смерти, о смерть поправи, Эни си святия Троици, с прославляеми Отцу и Святому Духу спаси нас. Даровати нам, Веню, милость.
ništa je tvojo bogatno napojale si, i ljudi tvoja snabdele si, i praka moštej tvoji blagoukanija celmi, sem podavajt, se go radi svijate, Stefane, molim svijat, isprosi dušam našim, утешини с духождането на Тита и не
писам с Неговото дохождане, но и с утехата, с която се бе утешил Той поради вас. Като ни разказваше за вашия купнеж, за вашия плач, за вашата към мене ревност, тъй че аз още повече се зарадвах, защото ако и да съм ви наскърбил с посланието, не се кая, макар и да се каях от начало, понеже виждам, че онова послание ви е наскърбило само за малко време. Сега се радвам не за това, че се наскърбихте, но се радвам, че се наскърбихте за покаяние, понеже не се наскърбихте по Бога, та никаква вреда да не претърпите от нас, защото скръпта по Бога произвежда неизменно покаяние за спасение.
Oh.
Yeah.
Telo Hristovo,
да исполнят се уста наша хваление Твоего, Господи, и ако да поем слава Твою, ако сподобивай си нас, причастите се святим Твоим божественим, безсмертним и животворящим тайнам, соблюди нас во Твоей светини,